Методите, които прилагат лекарите в медицински център Хирон София, дори и при тежки, хронични или нелечими за конвенционалната медицина заболявания, са част от така наречената нежна медицина. Това са методи, които подпомагат най-вече собствените оздравителни сили на организма. Действието им е много по-бавно, отколкото лечението по стандартните методи, при които резултатите се проявяват сравнително бързо, но пък ефектът е кратък, а пълно оздравяване често не настъпва никога. Идвали са много пациенти с нелечими диагнози. Единици от тях са останали при нас и те са взели твърдото решение да направят нещо, да променят нещо. Работили са под наше наставление. И имаме такива пациенти с нелечими диагнози, които вече са се излекували. Това беше млада жена, младо момиче с диагноза, която в конвенционалната медицина е хронична с подобрение, но не лекуваща се. Значи диагнозата е хроничен улцерохеморагичен колит. Тя имаше с много оплаквания. Това са едни постоянни разстройства с изхождане на слузна кръв. Много неприятно състояние, с невъзможност да се храни пълноценно и с много нарушено качество на живот тотално. Зависимост към лекарства, разбира се, психоемоционално силно разстроена. Това е заболяване, което официалната медицина не може да намери причината. Смята се, че е автоимунно заболяване и лечението е с медикаменти, урбазон, салазопирини, сулфасалазини. Това са вещества, които за момента могат да облегчат състоянието, но те не го лекуват. Всъщност аз бях много малка. На 15 години въобще нямах представа от алтернативни методи за лечение. Моите родители също. И се опитвахме с методите на официалната медицина да разрешиме този проблем. Но се оказа, че аз влизам в ремисии съвсем за кратко, след което заболяването се обостря отново. И така един омагьосан кръг, 8 години, в продължение на което време буквално това е изключително изтощително. Човек не може въобще да излезе от вкъщи. Диетата е много строга. Състоянието свързано е с кървене от дебелото черво, което е непрекъснато, губене на кръв, съответно анемия. И всичките тези 8 години аз не виждах някаква възможност въобще да се измъкна от тази ситуация. Един от последните ми престой в болница, тогава имаше едно момиче със същото заболяване, при което се наложи операция да му направят, да му отрежат част от дебелото черво. Тогава всъщност тя почина. Не я спасиха. И на мен това ми подейства като шок и си казвам, аз трябва да избягам по някакъв начин, да се спаса и да направя нещо различно. И така, започнах да се интересувам от лечение с билки, гладолечение, соколечение, лечение с хума. Въобще всичко, което ми беше под ръка, започнах да чета литература и започнах да експериментирам върху себе си. И така тя попадна при мен. И с методите на холистичната медицина, с методите на хомеопатията, с всичките тия методи, постепенно и бавно, но за по-малко от година тя напълно възстанови функцията на червата си, на цялата храносмилателна система, за храни се започна да използва немислими преди това храни, като боб, да речеме. И след това се ожени, забременя. Всъщност, моята дъщеря е плод именно на усилията на хомеопатията, както и на тези храни. Когато бях вече в 4-тия месец, 6 месеца след като бях срещнала доктор Михайлова, отново получих рецидив на основното си заболяване, при което лекарите ми казаха, рискуваме много, ако трябва тебе да те спасяваме, детето ще поеме част от отровите на медикаментите и не е ясно какво ще се случи с нея, така че искаха да направя аборт по медицински показания в 4-тия месец. Аз отказах и реших, че трябва да опитам отново с хомеопатия и с по-безвредни методи. Ани се обърна към мен по телефона и каза, аз съм категорично против, не съм съгласна, не си дам бебето. Трябваше да взема аз решение, аз се подкрепих, разбира се. И започнахме ние с точно методите на интегративната медицина. Тоест използваме методи на алопатията, тя беше в болница, беше си под контрол лекарски, на водно-солева реанимация непрекъснато, но без другите лекарства. А всичките други лекарства бяха хомеопатични.
и разбира се хранителни добавки, които успокояваха и хранеха организма на клетъчно ниво. И с нейна помощ се роди моята дъщеря, която е жива и здрава и която вече 10 години пие единствено и само добавки, без никакви химични субстанции, антибиотик. Ние не знаем какво е това. Аз се казвам Габи, на 11 години съм. Играя модерен балет. Моята мечта е да стана актриса. Вече 4 години играя модерен балет. И така, до ден днешен продължаваме да консумираме водорасли, както и други добавки, които са с органичен произход. И смятам, че това е пътя. Когато човек реши да излекува тялото си, трябва да почне с първична храна, първо, да детоксикира организма, оттам нататък да подхранва клетките си, за да може да се възстановява. Срещата ми с Вилма се случи преди много години, още 97-ма. Бях изцяло погълнат от това да сменям някакви антибиотици и нищо не помагаше в крайна сметка. И просто така някакво прозрение получих, че може би това е човека, към когото трябва да се обърна. В интерес на истината не бях въобще запознат с хомеопатията, но бях прочел няколко неща предварително. Беше ми странно като как ще ми помогне, но пък това беше последната алтернатива да ми се помогне, не с класическите средства, които до сега медицината, просто аз се увредих от тези антибиотици много повече. И отидох, видях се с нея, срещнах се, направи ми впечатление, че тя ме увери в това, че ще ми помогне и в крайна сметка ми помогна. Аз се притеснях за много неща и така разсея всичките ми притеснения. И така с годините тя ми е, освен че ми е моя лекар и вече стана и на моето семейство. Малкото това е плода на нашата любов и на лечение при доктор Михайлова. Здравейте, аз съм Анита и съм на 6 години. Имах много лека бременност и въобще не съм имала никакви здравословни проблеми. Но си спомням, че доктор Михайлова ми препоръча да взимам водорасли и други такива хранителни добавки. Това всъщност някакси ме поддържаше и не съм взимала никакви други витамини, когато ми правиха изследване по време на бременността. И лекарът много се изненада, че показателите ми са като на спортист. Пък аз първо, че никога не съм спортувала, отделно от това, че винаги съм била много слаба. И когато родих, Анита още не беше отделена от мен, нали, беше свързана с пъпната връв и целият екип ахнаха и казаха, каква здрава пъпна връв и какво хубаво дете. И Анита беше с отворени очи и ме гледаше така. Честно казвам, на доста време си мислех, че това е някакъв късмет. Това, че тя не е имала никакви сериозни заболявания. И може би миналата година си дадох сметка, че всъщност това, че лекуваме с хомеопатия, това, че продължава да взима водорасли и такива хранителни добавки, това е дало отражение, има изградил е някакъв имунитет. И аз съм такъв малко, по принцип трудно вярвам, но като повярвам и винаги е действо. Лекарите от медицински център Хирон използват най-безопасната и най-ефективната комбинация от подходи и лечения от света на конвенционалната и алтернативната медицина. Индивидуалната програма включва диагностика, хомеопатично лечение, програма за хранене и детоксикация на организма, като при нужда се назначават и допълващи терапии. За да бъдат максимално адекватни на световните тенденции в алтернативната медицина, всяка година тук от Индия пристига професор доктор Кишор Мета, който консултира лекарите от центъра за техни пациенти с специфични и трудно поддаващи се на лечение заболявания. Доктор Мета е ръководител на катедри по хомеопатична материя медика и органон в хомеопатичните медицински колежи в Мумбай и Гоа, Индия. Той практикува класическа хомеопатия от 32 години. Първоначално бях малко притеснен заради езиковата бариера, но благодарение на помощта на преводачи и на екипа на медицинския център, по-късно вече не изпитвах никакви затруднения.
Бях много добре приет от екипа, а броят на случаите, които разгледахме заедно, представляваше един много добър опит за мен. В Индия обстоятелствата са много различни. Средата е различна, културата също. Тук определено намирам абсолютно противоположна култура, околна среда, климат. Но най-важното нещо, което открих в България, е, че има много пациенти, които имат кожни проблеми. Също така има много деца, които се оплакват от заболявания след вакцинация. Смятам, че българите възприемат много добре хомеопатичното лечение. Хората, които идваха първоначално, нямаха много добра представа за какво става въпрос, но след като идват все повече и повече пациенти, явно са доволни от резултатите и лечението, което получават. България е в начална фаза от развитието на хомеопатията в световен мащаб. Лекарите са много ентусиазирани, много интелигентни и единственото, от което имат нужда, е правилната насока на развитие. Те вече имат резултати. Моята задача в медицински център Хирон е да организирам практика по хомеопатия за всички лекари от центъра, базирана изцяло на принципите на хомеопатията. Мисията на доктор Мета не само в България, но и като цяло в неговия живот е да популяризира хомеопатията навсякъде, където е възможно. Той е убеден, че с хомеопатия могат да се излекуват всякакви видове заболявания, като резултатите зависят от много аспекти. Тежестта на заболяването, възрастта и начина на живот на пациента, неговото душевно състояние и желание да се пребори с възникналия проблем. Пациентът може да има рак или друго заболяване, за което му е казано, че е нелечимо. Това е така. Ние можем да не сме в състояние да го излекуваме, но можем да му дадем по-дълъг и щастлив живот. В други случаи, когато лечението е с много силни лекарства, които дават тежки странични ефекти, хомеопатията предлага като алтернатива хомеопатични лекарства и двустранна комуникация с лекаря, така че пациентите да могат да преодолеят проблемите си. В някои случаи намесването на хомеопатията предотвратява хирургична намеса, нещо, което вече сме правили няколко пъти тук в центъра. На няколко деца беше предписана хирургическа намеса и ние я предотвратихме, а както се оказа в последствие, наистина коренът на проблема беше друг. Така че има изключително широк диапазон, в който хомеопатията дава резултати. Затова за мен хомеопатията е надежда за загубилите надежда. Homeopathy is hope for hopeless.